ще проверим за отсъствията в часа. Започваме с проверката. Алекс? Да. Добре. Анджела? Да. Добре. Веселина? Тук. Веско? Тук. Деница? Няма я. Добре. Десислава? Димитър? Евелина? Тя е по господин Василев. Добре. Елена? Няма днеска цял ден. Добре. Иван? Тук. Калоян? Добре. Кристиян? Тук. Христо? Добре. Меган? Тук. Мелин? Тук. Милица? Тук. Мира? Тук. Михаил? Тук. Никол? Ганчева няма. Сандова е тук. Нина Апостолова? Тя е също при господин Василев, така ли? Добре. Нино? Тук съм. Себастиян? И Таня? Тук. Добре. Хубаво. Сега днеска какво правихме? Предния час сервирахме как се прави сервирането до частта, в която сервираме виното. Оттам видях, че някои от вас не могат да презентират добре виното. Някои се справиха много добре, Нино се справи добре. Идеята каква е за виното? То е толкова важно, колкото и храната, която сервирате. Половината част в сервирането е презентацията на самото вино. Хубаво е да знаете сортовете бяло вино, сортовете червено вино, за да не се бъркате, когато предлагате храна и подходящо вино съответно за това. Затова сега ще погледнем как точно можем да направим презентацията, какво трябва да следим, когато показваме виното на госта. Така, имаме физиологията на усещанията на сервитьора сомелиер, който представя виното. Какви са усещанията, които търси сомелиера? Първо казахме, имаме цвят, т.е. зрителните усещания, гледат за цвят и за бистрота на виното. После имаме обоняние. Обонянието като усещане е за да проверим дали има някакви странични аромати, които могат да покажат дефект в виното при съхранението или в развитието му вътре в самата бутилка. И последното усещане, което трябва да направим е вкуса. Как следват те едно след друго? Зрителното усещане, взимаме чашката и показваме в самата чаша след като налеем. Имаме оглед в чашата. После гледаме за бистротата и там пристъпваме към следващото усещане. Това е обонянието. С носа. Какво търсиме във виното като дефект? Дефект може да бъде, ако имало въздух в бутилката или да са се развили различни микроорганизми, които са направили тапата да мирише и оттам и виното да мирише на мухъл и други различни неподходящи аромати. И последното нещо е вкуса. Когато отпием виното, съвсем малко естествено, все пак ние сме обслужващия персонал, който не е дошъл да пие, а да дегустира и да опита виното за дефектни качества. Какъв дефект може да има на вкус, на послевкус? Това е аромат, пак търсиме мухъл, търсиме някакви застояли аромати, ако има. Това означава, че виното е взело въздух и не става за сервиране. В такъв случай какво правиме? Казваме, виното има тапа и ще трябва да го сменим. Взимаме бутилката, отсервираме я, отсервираме си чашата, в която сме дегустирали и носим нова бутилка. По същия начин отваряме и я дегустираме. Това се случва в 5 до 10% световен мащаб. Има
един такъв феномен, който тапата не издържа на времето и пропуска въздух или пък има дефект, тъй като тя е дървена, корка, знаете, е дърво и влиза въздух вътре в виното, което разваля виното. Проверяваме го и го сервираме. Виното има една специфика, която е различна, може да бъде един и същи сорт, но в зависимост от това къде е отгледано, какъв е теруара, то може да бъде с различни качества. Теруар, някой от вас знае ли какво представлява? Това е една съвкупност от климатични и географски особености на мястото, където са насъжденията, на гроздовите насъждения. Всяко място си има своя специфика и оттам плода, който расте и се излее на това място, има своята специфика. Затова на едно място, ако имаме повече слънцегреене, повече слънчеви дни, или пък по-наситени почви на богати вещества, или пък по-бедни, виното става различно за различни региони. Това е теруара, който обуславя различността в един и същ сорт вино. Може да имаме шардоне насято тук във Варна и може да имаме шардоне насято в планината. Ще бъдат абсолютно различни като характер. Това определя характера, теруара на виното. В най-известната винена страна, Франция, имаме различни райони, които са така по-известни. Бордо и Бургундия са така едни от най-известните винени райони, като съответно Бордо е по-подходящо за червени сортове. Червените сортове — Каберне Совиньон, Мерло, Каберне Фран. Това са сортове, които изискват повече слънчевост и по-наситени почви. Докато Бургундия, там виждате, имаме шардоне по-подходящо и там имаме повече проветривост и по-бедни почви. Какво е характерно за Каберне Совиньон, за Мерло, за шардоне? Това са сортове, които са международни. Те могат да бъдат насяти във всяка една страна. Това означава, по цял свят могат да бъдат срещнати. Докато местните сортове са сортове, които могат да бъдат само в страната, в която живеят най-добре и там да се развиват единствено. Имаме още няколко района, като един от най-известните, предполагам, че знаете, Шампан. Какво е известно за района Шампан? Там се произвежда шампанското, точно така. Това е запазена марка, регион с запазено наименование, където се произвежда шампанското. По класическа технология може да се казва шампанско. В другите държави, където се произвежда такова пенливо вино, по същата технология не може да се казва шампанско. Може да се казва пенливо вино. В Испания, например, се казва кава. По същия начин се прави с класическата технология, но не се казва шампанско. И също имаме една област, която е с подобно запазено наименование. Това е на коняк. Също знаете, коняка може да бъде само в областта коняк произведен. Иначе това е бренди. На другите места, където се произвежда, е бренди. На етикетите, които предлагаме виното, има информация, която трябва сервитьорът сомелиер да знае и да се ориентира по нея какво сервира точно. Виждате, имаме изба, имаме сорт грозде, имаме произход на регион и година. Годината, в която е произведено. Също на някои от вината имаме отзад анотация, се казва леко описание, какви вкусове, какви аромати
могат да се намерят в това вино, с каква храна е подходяща и на каква температура трябва да се сервира. Също имаме и алкохолното съдържание на виното, което определя с каква храна може да бъде добре комбинирано. По това може да се ориентирате, когато презентирате виното, какво точно да кажете. В България имаме обусловени по-големи 5 района. По принцип, в момента е разделена България само на Тракийска низина и на Дунавска равнина, но преди това разделение беше с тези 5 района, които са по-актуално разбираеми, по-добре обуславят различните климатични условия в България. Виждате Дунавската равнина, тук по поречието на Дунав си има собствен характер, който определя и различни лозови насаждения, които са подходящи за този район. Там могат да бъдат срещнати най-често бели сортове, като Алиготе, Ризлинг и Шардоне, например, от международните сортове, които стават много добре, също Совиньон Блана се развива добре. Тук са песъчливи почви, които дават така характер на виното и проветривостта до самия речен басейн дава възможност на виното да бъде добре озряло с високи киселини, които са характерни за белите вина. Червените вина там са плодови, меки и приятни за пиене. В този район се прави много добра гъмза. Гъмзата е червен сорт грозде, типичен български сорт, който може да се предлага с леки меса, с сирена и с бели дори меса. Другия район, който тук близо до нас, Черноморския район, ние сме в него, също е много подходящ за бели вина. Пак имаме близост до морски басейн, до Черно море, Дунавския басейн, там също се включва. Това означава, че имаме висока проветривост и имаме хубава теруарна възможност за насаждане на бели сортове вино. Това е един от местни сортове, примерно от Димята, който много добре показва тук качества и много хубави вина се получават тук. Червените вина по същия начин са леко така плодови, но не толкова високо алкохолни и не подлежащи на отлежаване. Докато в Тракийската низина и долината на Струма, тези два района, които са по-планинските, тук имаме по-изразен средиземноморски климат с повече топли дни, повече слънцегреене, което позволява на червените вина добре да се развиват, да имат висока захарност, оттам алкохолно съдържание в виното е по-високо и успяват да отлежават повече, тъй като танините в самото грозде се отлагат във виното и те действат като консервант, който позволява виното да отлежава в бутилката по-дълго време и да развива своите качества. Така че ако затворим една бутилка сега, може да бъде отворена след 20 години, тогава да бъде най-добро виното. Консерванта танин действа по този начин. Развива го, но запазва да не се разваля виното. В различните държави, значи може да предложите вино да не е българско, когато представяте виното с вашата храна, може да представяте и международни вина или вносни вина, които също са ви известни. В Италия най-известните вина, най-известните сортове са Бароло, Барбареско. Те са червени сортове, които правят много хубави, много плътни червени вина. Брунело ди Монталчино също е едно много хубаво червено вино плодово, което е за червени меса много подходящо. Също
много известно е Пино Гри или Пино Гриджо също, по този начин е известно. Италианско вино, което за бели меса, за сирена е много удачно да бъде предложено. Така че, когато предлагате виното, може да прочетете от бутилката, от етикета какво имаме като информация и оттам вече да представите пред клиента за какво е подходящо това вино, какво представлява, откъде е, от коя изба, от коя страна. Тази информация по принцип има в менюто, но сервиторът е длъжен да я упомене още веднъж, когато презентира виното. Подходящи сортове за сервиране на бели меса също са германския ризлинг, най-известният сорт немския ризлинга. Той също е подходящ за направа на десертни вина. Десертните вина могат да бъдат презентирани и представени при сервиране на десерти. Какво е характерно за десертните вина? Те са с повече захарност вътре, остатъчна захарност. Ферментацията не е преминала напълно. Захарите, които са били в розовия сок, една част са останали, една част са участвали в ферментацията. И по този начин виното остава сладко. Ферментирало не до края. Като чуете Аржентина, там сорта е Малбек. Най-известният сорт, най-добре развитие в страната е Малбека. Аржентински Малбек няма къде друга да срещнете от другите държави толкова ясно изразен сортов. Чили, знаете къде се намира? Точно така, гледа към океана, по продължение на океана е и там много влияе океанския климат върху самите насъждения лозове. Това е най-голям производител на хубави червени вина заради високото слънцегреене, което има и благоприятния климат. Нова Зеландия, предполагам всички сте чували за новозеландските Совиньон Блани. Последните няколко години, по последните 10 години се така доста наложиха и в Европа. Някой чувал ли някой Совиньон Блан от Нова Зеландия изба? Чували сте за Вила Мария? Изба Вила Мария? А Бабич? Добавчик ли е? Бабич? Не е Вила Мария. Вила Мария е в кой континент? Нова Зеландия. Нова Зеландия. Континент Нова. Държава Нова Зеландия, която не е близо до Балчик. Нали? Така. Австралия е един континент, който е остров. Там също различният климат позволява много добро отглеждане на лозя и Шираза или Сира, така наречената тук, там се казва Шираз, също е така много известен сорт, червен, който е подходящ за сервиране на червени. Как се казва? Тук се казва Сира, така е известно като Сира, но там се казва Шираз. Гроздето е едно и също. Така, айде да ми кажете какви сортове, бели сортове познавате вие. Шардоне, добре. Друг? От най-известни. Траминер, много добре. Совиньон Блан. Совиньон Блан, знаете ли от какви сортове произлиза? Добре, дай да продължим нататък с други бели сортове, после ще ви кажа. Пино Гри, това, което казахме преди малко, или Пино Гриджо, също е бял сорт грозде. Местни сортове, Димят от нашия регион, Ризлинга, което ви казах, Алиготе, Шенин Блан също. Блан в името казва, че имаме бял сорт грозде. За какво са подходящи белите сортове грозде? Комбинация с бели меса, сирена, морски дарове, риба.
Към това може да се стремите, когато избирате виното, подходящо за вашата храна. Червените сортове от своя страна. Кажете ми червен сорт. Каберне Совиньон, добре. Мерло. Това са най-известните в световен мащаб, най-произвеждани като количество сортове грозде за червено вино. Пино Нуар, също много приятен, много плодов вкус и аромат. Вино, сирата, която казахме преди малко. Имаме тук един сорт Гаме, който е френски сорт, местен, и от него знаете ли кое вино се прави? Чували сте за божоле? Да. Значи божолето се прави от сорта Гаме, който Гаме. Той не подлежи на дълго отлежаване, затова трябва да се пие младото вино в годината, в която е произведено, в месеците след производство. Значи на петата седмица след брането вече имаме готово вино, което се прави с бърза ферментация. Бърза ферментация е в големи казани, се слага големи съдове, където под налягане с въглероден двуокис наситено се ускорява ферментацията и по този начин виното озрява и става по-бързо годно за пиене, но пък не може да отлежава. Какво са направили французите? Измислили са празник на божолето, което става международно известно. По цял свят се търсят бутилките божоле да се изпият веднага след пускането в продажба. Това се прави третата седмица на ноември месец, всяка година. И цял свят изпиват виното, което е много добре маркетинг представено и не можещо да отлежава формата на един интересен продукт, който представен рекламно изглежда много добре. Но всъщност това е младо вино, което се пие охладено и ако търсим характеристики на типично червено вино в него, няма да намерим. Тъй като то е неотлежало и не подлежи дори на никакво развитие, а не такова, каквото в момента го продава. Така че сорта Гаме е хубаво да го запомните със специфичността, че се използва за божолето. Има и изключение. В Австралия е направен опит и е произведено бялото каберне, което се казва сине бланк или бял лебед, и се прави естествено с хибридни сортове, като се получава едно бяло вино, наречено каберне. Но това е изключение, това е един сорт, който е съвсем отскоро в Австралия, експериментално наследен, почти нямаме големи площи, от които да се направи международно оценяване на този сорт, как ще се развие и дали може да се представи. Но не бъркайте Каберне Совиньона никога като бяло вино, защото това е една основна грешка. Каберне Совиньона как е направен? Каберне Совиньона е една комбинация от основни сортове. Каберне Фран е майката, която дава името Каберне, и на тази основа се ашладисва с пръчка Совиньон Блан. Тоест, кореновата система на Каберне Совиньон с листната система на Каберне Фран, листната система на Совиньон Блан прави Каберне Совиньон. Този американски сорт Каберне е много издръжлив на болестта филоксера, която преди години унищожила почти нацяло лозовите насъждения в цяла Европа, включително и в България. Затова се налагат да се насаждат американски сортове, които са издръжливи на тази гъбична болест, филоксера, за да могат наново да се развият. Тя напада корените и оттам самото растение загива. Имаме също интересен вариант на Совиньон Блан, който е розе. Совиньон Блан розе по принцип не може да се направи само от сорт Совиньон Блан, тъй като е бяло грозде.
бялото грозде няма как да стане розово или червено. Затова се добавят 5 или 10% червено грозде, което се купажира преди да премине ферментация, т.е. ферментира заедно сокът от бялото грозде с сокът от червеното грозде, ферментира и дава един типичен за Совиньон Блана аромат и свежест в вкуса, но пък цвета остава розов заради малкото наличие на червен гроздов сок от сортовете, които в дадена година могат да бъдат различни. Каберне Совиньон, Мерло, Гренаш и Пино Нуар. Така, мисля, че горе-долу придобивате някаква представа за сортовете и за цветовете на вино, които ще трябва да предложим. Каква е идеята? Идеята е, когато застанем пред клиента с бутилката вино, ние да сме уверени, че това вино е подходящо за тази храна и да познаваме много добре етикета на виното. Да можем да прочетем какви са спецификите на това вино, за какво е подходящо, на каква температура трябва да се сервира, откъде произлиза, каква комбинация на вкусови аромати можем да видим в него. Когато го отворим, да видим тези органолептични свойства, вкус, аромат, цветовете да видим как са. Какво е специфично за цветовете? Когато гледаме цвета на бялото вино. Бялото вино, знаете, то се казва бяло, но то не е бяло. То е жълтеникаво, бледозелено на моменти или по-наситено жълто. Когато имаме този свеж жълт-зелен цвят, значи виното е окей. Бялото вино, когато потъмнява, става по-тъмно жълто, тогава значи, че има дефект. Още на цвят, като погледнем чашата, можем да разберем, че има дефект в виното и да го спрем от предлагането по-нататък, да го върнем. Съответно, връщането на виното не е за сметка на заведението, то е за сметка на представителите, които предлагат това вино. Но сомелиера е човека, който трябва да спре продажбата по-нататък, ако намери такъв дефект в виното. И съответно за червеното, какво е подходящо, а какво е особено за цветовете, виждаме цвят червен, рубинен, наситено, хубаво плътен и цвят, който е подобен на керемида вече, така кафяв, с светли оттенки, които показват, че виното е взело въздух. Пак от този цвят можем да разберем, че виното не е подходящо за по-нататък за сервиране. Естествено, проверяваме и с нос, дали наистина има тези странични аромати, които не са характерни за виното, което предлагаме, и се уверяваме, че това, което сме видяли с цвета и това, което сме подушили, показват, че виното не е подходящо. Ако евентуално все още съмняваме, тогава и го отпиваме, за да можем да сме уверени, че виното, което представяме, няма дефекти, или пък ако има дефект, че трябва да бъде сменено. Разбрахте ли така горе-долу как можем да представяме виното? Това е елемента, който правиме при сервиране на основни ястия. Има ли някой въпрос? Предполагам, че всичко ви е ясно в такъв случай. Добре, сега ще направим упражненията с сервиране на вино и ще искам всеки един от вас да си избере един сорт бяло или червено вино и да направи презентация с каква храна ще бъде добре да бъде комбинирана. Тоест имате вино, да имате и храна и да обясните защо това вино е подходящо за тази храна и с какво е специфично и особено. Също откъде произлиза, какви са особености на теруара, националността, типичен сорт ли, международен сорт ли или местен сорт. Тези неща може да ги казвате в анотацията на виното. Така ще имате една по-богата представа за виното и ще може да го презентирате по-интересно на вашите
гости. Нали така? Добре. Хубаво. Ако нямате въпроси, сте свободни.